че ако сметнем римите, братота, некой прота нема да каже толкова думи, два живота. Некой прота нема каже толкова думи в два живота. Добре дошли в поредната ни реакция, дами и господа. Това прозвуча малко, все едно съм TV водещ. Както и да е. Днес сме се събрали да обсъдим един много важен човек, който е свързан с БГ рапа от всякъде. В смисъл, това е първият човек, който на мен лично ми показа какво е рап. Преди около 8 години, сега го проверих, преди 8 години за първ път съм го слушал този печага. И най-интересното, най-готиното в цялата ситуация е, че за последните 8 години не ме е разочаровал нито веднъж с негово парче. Така, по принцип, сега исках да има и друг човек с мен, да сме пак двама на реакция. Бях много приятно изненадан, като видях, че IMP е пуснал 8 нови парчета, цял албум, който се казва Естествен интелект. Така, няма да се бавиме, директно почваме. Трак лекичко. Let's go! Аз съм човека, брат. Това ще го започна лекичко, защото ме носи по течението като хартиен кораб, на листа ноти взимам от живота с лакомия. Искам 2 порции да блъскам чаши от подноси с моите братоци, които кът ги брой ми стига една ръка. Оставих излишния багаж, че ми тежеше на гърба. Ма тук числото никак не е важно, важно е амбалажа да е студена, ние на хладно. По принцип той винаги говори точно за това, че ти трябват не количество хора, а качествени хора. И най-хубавото, че той го живее това нещо. В смисъл, това е underground рапър, който никога така и не се продаде. Вече няма и за кога да се продава. Абсолютно всичко е... Цялото му изкуство е толкова автентично, че няма нужда за да се брандира. Просто трябва да се слуша. Не ми издържат на характера явно преди. Бързах постоянно, сега го карам по-бавно към залеза. Рядко вдигам палеца, брат, и не приемам критика от някой по-слаб. Егоцентрик или човека, който си вярва, оставям сам да прецениш. Аз тръгвам, че ми се обядва тараторче с мастика или домашна лютика. Път ти си стой обиден, че не ми свана базика. Ако го правиме за рапа, дай да е поравно. Отдавна спрех да бутам, некой да ми каза браво. Нема ванти, нема задна, майндсета ми е такъв, че нема как да падна. Ако е за маса, почваме от рано печот и се превръщам в Адриано Челентано. Сам идеално, без да е нахално. Това е рапа, всичко друго ми звучи тривиално. Втори ден съм по масите, останаха само важните. Всеки ден превръщам в празник, ако сме си нашите. Не се плашите и то рап го мога, защото мрънкате, че е тежко да отворя само скоба. За тия дето ми дишат кислорода, не си мръднем вече пръста, мога направо да си хода. Това е моя рап, не е повлиян от мода или мнение. Да бе, моя рап е сложен, е за всяко настроение. Ма който го е разбрал, е усетил сила, събира сме и... Където го пак импеца, говори директно. Директно. Пиля папката не е свършила. Ма който го е разбрал, е усетил сила. Събира сме и спиля, папката не е свършила. Имам цифра песни, че ако сметнем римите, братота, некой прота нема да каже толкова думи, два живота. Некой прота нема каже толкова думи в два живота. Слушайте още галена. Мики Маус и рапа вие за Дисни Плюс. Предпочитам буз, бутилка джин, хипи микробус. Нямат вкус да променим света, тогава казвам баш. Ще променям това, което гравитира около нас. Ако го правиме за рапа, дай да е поравно. Отдавна спрех да бутам, некой да ми каза браво. Нема ванти, нема задна, майндсета ми е такъв, че нема как да падна. Ако е за маса, почваме от рано печота и се превръщам в Адриано Челентано. Сам идеално, без да е нахално. Това е рапа, всичко друго ми звучи тривиално. Може ли сме да сега ще оправя? Само не да си напред. Много ми е добре. Абсолютно умишлено не съм слушал IMP от месеци. Абсолютно умишлено. И сега, следващите 8 дни, всеки ден ще качваме реакция на новия му албум. Всеки, който ме познава лично, знае, че Импеца
До тук имам 2 реакции на жлъч, но AMP. Това е истината. Ами добре, кратичка беше песента, но все пак AMP успя да я напълни със съдържание. Което рядко се случва. Добре, ами ако ви е харесала песента, не знам какво правите още тук. Канала на AMP ще е долу в описанието. Айде, чао!